Каквото е да обличете, бъркате се. Иване, какво правиш? Я му моли. Как не тъй срам, бе? Казах ти 1000 пъти, че те с бомбони са за Хелоуин. За кой? За Хелоуин! Сега като звънна децата на вратата, какво ще им дадеш? Вале, аз ще трябва да тръгвам, спирито е пратка. Аз съм Батман. Лакомство или пакост? Лакомства. Дай ръцете. Въй, те са скъпите. Тъй, удари Кюрълт. Айде. Чакай да се почерпа с малко лук. Въй, какво е това, бе?